с инициативния комитет за гласуване. Това да имаме един бърз законопроект, някакви гаранции, консултирали сме за кандидата на Реформаторския блок. И сега ще ви представя съвсем кратко какви са техническите гаранции. Нали, както каза господин Димитров, правилата, които са тук в момента, са убедени вече за това, това нещо. Тези, които искаха гаранции, не са дошли да ги получат, но както и да е, аз все пак ще разкажа за тях. Преди да започна с всякакви видове технологии, приложения, процедури и така нататък, важно е да отбележим най-важната. Тоест, колкото и сигурна система да правим, ако няма доверие в нея, то тя няма никакъв смисъл. Това също важи и за хартиената система. Ако хартиената система няма доверие в нея, а в момента това доверие спада. За да имам ваше доверие в една електронна система, тя задължително трябва да бъде с публично достъпен отворен исковен код. Няма вариант, в който някаква фирма да даде някакво затворено приложение на Централната избирателна комисия и ние всички като експерти и като общество да кажем окей, приемаме на доверие, че тази система работи както ми е казано, че работи. Затова тя трябва да бъде с отворен код. Необходимо участие на експерти, да се извършат одити върху тази система непрекъснато и наблюдатели на целия процес на електронно гласуване, така че да не ерозираме доверието в електронното гласуване. Сега, да поговорим малко за тайната на вота, което много хора се притесняват, че няма как да се гарантира в електронния свят. Има няколко метода. Аз малко повече от тази ще разкажа за един, ще спомена друг. Този, който се използва в Естония, е метод на двойния клик. Той е аналог на това, което се прави при хартиеното гласуване по почтата. Гласоподавателят взима два плика, на външния си пише името, във вътрешния слага своята бюлетина, запечатва дипломата и изпраща. Съответно в ЦИК съвършеността му се разделя от плика с гласа и след това се бъдат тези с гласа. Сега това в електронен свят става по малко по-различен начин и има дори повече гаранти, отколкото при двойния плик. Затова не следва да се отбелязва, че по-скоро съндък и много катинари, което ще разкара за много. Гаранцията е, че никой не може да свържи избирателя с гласа. Методът на слепия подпис е друг криптографски подход, който къса връзката между гласа и самоличността на избирателя, още при изпращането на гласа. Там се гласува с анонимен идентификатор, нещо, което е и предвидено в закон за електронната идентификация. Тоест, кой метод от двата ще изберем и дали няма да има трети, е просто избор след това на техническо решение, а не толкова на законодателна инициатива. Тя съвсем накратко, по тази домашна направена графика, ще обясня какво се случва при метода на двойния плик. При метода на двойния плик избирателя си попълва бюлетината на компютъра и е слава в един съндък, който му е даден с един незаключен катинар. Той няма ключа за този катинар, но може да го заключи. Тъй катинарите така работят. Може да се заключиш. Така, той заключва бюлетината си в кутийката и слага едно етикетче отгоре с името си. След това всички избиратели пращат своите заключени по този начин съндъци към ЦИК. Сега, на този етап етикетчетата от съндъка се махат, така че да се отдели самоличността и остават само съндъци без самоличност. И това става преди стъпката, в която членовете на ЦИК получават ключа, с който могат да отворят всички тези катинари. И това става, тъй като основният ключ, с който всички тези катинари могат да бъдат отворени, стои в друг съндък, който може да се отвори само с 7-те ключа на 7-те члена на ЦИК. Или на комисията за електронно гласуване, или на какъвто орган бъде избран за този случай. Тоест, а въпросният съндък се наблюдава, например, с камери. Така че не може някой да придобие този ключ преди стъпката на разделяне на самоличност. И по този начин виждаме как, след като се отворят вече съндъците, гласовете излизат и вече не се знае кой глас на кого е. Това в физическия свят можем да измислим някакви начини, в които можем да го атакуваме. В електронния свят много от тези етапи са технологично гарантирани и преминаването от едния към другия не може да се случи без това да е регламентирано. Тоест, това, че сложим камера, например, да наблюдава заключения тая ключ,
При електронния свят тайният ключ дори не може да излезе от там, където е сложен. Трябва съдът, който отключва, да отиде при него, точно там да се случи отключването и тогава да излезе отговор. Но това са такива технически детайли, които всъщност смарт картите, които са на нашите банкови карти, имат това свойство. От тях данните, които са записани, не могат да излязат. Ключовете, които са на тях, не могат да излязат. Това е характеристиката и основната. Говорейки си за смарт карти, това е всъщност основният начин, по който гарантираме много от нещата. Електронната идентификация е средството, чрез което можем изобщо да имаме някакво електронно гласуване. Държавата, в която има електронно гласуване в Естония, има електронна лична карта с електронна идентификация и електронен подпис в нея. Както казах преди малко, частният ключ не може да бъде копиран от картата. Тоест, той освен това е създаден на самата карта и не може да бъде изваден там. Никой от вашата карта не може да ви я копира, да ви я клонира, освен ако вие не му дадете, той не може да направи нищо с нея. Закон за електронна идентификация гарантира най-високо ниво на осигуреност според регламент 910 и на повреме на правна комисия господин Хамид имаше коментар за че как бихме имали доверие на една такава система, при положение, че хората крадат пари от кредитни карти. И сега тук е това много въпрос между другото, защото става въпрос за така наречен трет модел, за трет модел на заплаха. При банковите карти банките и издателите на картите са преценили, че могат да поемат някакъв риск до определена сума. И така, окей, ние няма да изискваме хората да си купуват чепци за вкъщи, да си слагат картата там, да пишат PIN-ове. Но ще може просто да си напишат номер. Това, разбира се, не е сигурно. Банките знаят, че не е сигурно, но приемат този риск заради високия финансов оборот, който ще придобият с предприемането. Поради което някои от тези данни изтичат, разбира се. Когато говорим за гласуване, то няма не финансов оборот, на който да разчитаме, така че такива рискове няма да правим, разбира се. Има опции за идентификация с парола, които обаче са, т.е. например, изпращане на парола по почтата и такива сходни подходи с скреч карти и така нататък. Те са несигурни, защото една парола може да притежава повече от един човек. Може да я види човека, който я разпечатал, може да я види някой по системата и така нататък. Тоест, не е ли идентификацията на смарт карта, която хардуерно е гарантирано, че не може да излезе от там, имаме проблем. Един човек, един глас, това се гарантира отново с електронната идентификация. Втория път, когато човек си сложи личната карта и карта за електронна идентичност, е ясно, че това отново е той. Видяхме как се гарантира, че не се знае кой е гласа. При метода на двойния плик, ако той реши, например, да прегласува, както казах с Дмитров, тогава просто се намира съответния съндък с етикета, изхвърля се, изтрива се и се заменя с новия глас, който човек е подал. При метода на слепия подпис е малко по-сложно, тогава повторното прегласуване става само с предварително изрично изтриване на предишния глас по едни криптографски методи, които не са реагирани. Гаранцията за преброяване на гласовете. Това е така наречените end-to-end verifiable, проверими от край до край системи. Те гарантират на избирателя, че гласа му наистина е преброен, че той стои в виртуалната електронна кутия. Тоест той получава някаква разписка, някакво удостоверение, че той е гласувал, но тази разписка не казва кога е гласувал. Тоест той с нея не може да докаже, че е гласувал за дадена партия. Но може да провери в крайна сметка в списъка на електронните бюлетини, че неговата бюлетина, която е със същия номер, например, е там. Сега, как разбираме, че някакви символни низове означават, че нашата бюлетина е там, връщаме се на отворения код. Тоест, можем да проверим, че това поведение на системата е именно такова, защото кодът е отворен. Гаранцията за резултата. Това е едно от най-важните неща, да не може някой централизирано да подмени резултата, да се добави гласовете си и изтрие гласове на някой и така нататък. Никой не може да направи нищо без да остави следа. Това е от една страна. И журнала на достъп, т.е. това е стандарт на термин от информационната сигурност, журнала на достъп, който се получава при всеки достъп до системата и работа с нея. В нашия случай при електронно гласуване може да бъде публичен, съответно всеки достъп да се вижда в реално време, който е правил система.
Системата трябва да подозрява паралелно преброяване. Тоест не просто ЦИК да обяви резултата, а след това съдържанието на виртуалната урна да бъде публично и така всеки да може да провери дали наистина това е резултата, който е обявен. А с предишната стъпка, която избирателите могат да проверят дали техния глас е там, получаваме една такава по-висока сигурност, че едновременно аз знам, че моят глас е там и крайният резултат знаем, че, че е да. При достатъчно брой хора, които са решили да проверят дали наистина техния глас е отчетен, това ще даде тема високо доверие на системата. Гласовете могат да са и не може би трябва да бъдат разпределени на множество сървъри. Тоест, дори има съвременни разработки, които позволяват използване на малко по-мангарна, може би, технология, блокчейн, това е на биткоин. Това са едни в случая глобални пари, които обаче гарантират, че в цялата световна мрежа никой не може да промени базата данни, без всички останали да са съгласни с това нещо. Тоест, ако има 10 сервера, някой включително на сервери на НПО-та, на дори на партийни сервери, то всяка партия може да си има сервер, на който отива част от данните. И по този начин има гаранция, че никой една от партиите, която е на власт, която е на мнозинството, ЦИК и така нататък, няма да може да промени нещо, защото всички останали ще блокират този опит автоматично. Това е сложна компютърна задача всъщност, която въпрос на блокчейн решава. И има вече разработки дори за електронно гласуване, използвайки този подход. Защото от принуда, тук малко излизаме извън изцяло технологичния аспект. И отиваме на опасението, че в българската реалност все пак има много контролиран вод, купен вод и така нататък. Стандартният подход към адресиране на този проблем е опцията за прегласуване, включително в секция. Тоест, когато избирателя се е почувствал застрашен, например, по време на подаването на гласа си, някой е бил вкъщи, гледал на монитора, той може да отиде в секция и да си подмени гласа. Как става това нещо? Избирателят си подава бюлетината, в избирателния списък се записва, че преди това е било записано, че е гласувал по електронен път. След това тези, които са били гласували по електронен път, но са гласували и на хартиен, електронните им гласове се изтриват и по този начин се гарантира, че няма да има един човек някакъв глас. Допълнителна защита от принуда е двуфакторната автентикация. Тоест, освен че имаме карта за гласуване, която има PIN, може да имаме и SMS потвърждение или не само приложение. Тоест, по няколко канала ние трябва да потвърдим, че това е нашия глас. И последното нещо, което се среща в литературата по няколко различни варианта, това е така нашия panic PIN или някаква клавишна комбинация, която да отбележи, че в момента това, което осъществяваме ние, е под натиск. И нали, може да е с някакъв специален пин, който сте си избрали да бъде за такива случаи, може да е клавишна комбинация, но в момента, в който някой ми стои за трамото, ние можем да напишем този пин, че ще изглежда, че сме гласували за този, който той ни е казал, но всъщност системата няма да го отчете и освен това има опция да предаде на ЦИК, например, че се случва нещо наредно там, на този компютър. Те сега се може да не могат да реагират, може по IP-адрес да не могат да идентифицират точното място и така нататък. Но въпросът е, че ще имаме и информация за това колко пъти хората са сигнализирали, че са се чувствали застрашени. Сигурността на криптографията с един много скорочен пример ще иллюстрирам. В момента ФБР се опитва да накара Apple да си отключи телефона на престъпника от сам. Така скаже, този, който застрелява много хора, и е показал, че те не могат, дори те не. Криптографията е толкова здрава и всъщност тя се базира на математически проблеми, които са нерешими дори от най-мощните компютри в работа на години. Това са проблеми на дискретни логаритми, на електрични криви, на разделяне на прости множители и така нататък. Няма да влизам в тези математически детайли, но ако дадем решаването на тази задача на един компютър, дори да е супер мощен, дори да е 10 мощен компютър, ще ми отнеме десетки години за да реша този проблем.
Именно на тези математически програми се базира цялата криптография, а цялата комуникация, всички бюлетини са криптирани. Тоест, никой не може да надникне, да отвори, да провери и така нататък, именно заради тези математически защити. Разбира се, в нашия контекст масовото купуване на гласове е нещо, което може би дори се очаква да се случва. Моята теза тук е, че масовото купуване на гласове ще остане по-лесно на хартия. Тоест, електронното купуване на гласове, нали няма да купуваме с кредитни карти, пак на река най-вероятно ще те дадат парите, но софтуера за гласуване има начин да предотврати или да усложни процеса. Например, може да намерим пауза между гласуване. Тоест, в момента, в който отидем в компютър се гласува, следващите 3 часа не можеш. Сега, разбира се, някой може да отиде да преинсталира софтуера, да изтрие някакви регистри и така нататък. Това са технически умения. Сървърът може да идентифицира множество гласуване от една IP адрес или MAC адрес, тук сложа една много важна звездичка, защото тези детайли те не дават 100% сигурност. Тоест, ние не можем да идентифицираме един избирател по IP адрес или по MAC адрес. IP адреса е споделен между много компютри, MAC адресите могат да си променят по желание на собственика на компютъра, така че те не са никаква гаранция, но са допълнителен индикатор към всичко останало. Двуфакторната автентикация, която споменах, SMS потвърждението, ако някой реши да събира личните карти на 15, 30, 100 човека и трябва да координира това нещо с двуфакторна автентикация в телефон, значи той трябва да събере 100 телефона и да ходи да гласува, цел на кой телефон звънна, тук код и така нататък. Това е чисто механично усложняване на процеса. Предварителната регистрация, ако има такава, би дала едно разпределение на хората, които очакват да гласуват по електронен път и би дала някакви такива рискови зони. Например, ако един цял квартал се регистрира да гласува електронно, то може би там се готвят някакви манипулации. Може би не. Но органите могат да вземат някакви мерки, за да се идват по-близо в въпросното място. И да, както казах, за обикалянето на всичките технически пречки, те се сяха от тях е заобиколено по някакъв начин, т.е. някой може да направи такава сложна организация, но много по-лесно ще бъде просто да мине към стария процес на купуване на гласове с хора, които се снимат бензините в втората стая, ги изнасят и всичко да бъде съвсем елементарно. И без да се налага да има хора като мен, които да организират процеса на купуване на гласове. Това най-вероятно хора като мен няма да организират. Съвсем накратко за хакерски атаки. DDoS атаките, които се случваха, това не са хакерски атаки. Те са отговорна услуга и са напълно предотвратими. Зависи от обема, нали, но в обемите на нашата държава са предотвратими и те не променят, не заличават, те нямат такъв ефект. Отвореният код, макар че не е интуитивно, той е по-сигурен. Защото затвореният код е защото на това, че някой не знае как нещо е направено, а това нещо винаги излиза наяве в крайна сметка. И ако то не е сигурно по дизайн, то има дупки в сигурността. И всъщност повечето примери, които хората дават за неуспешно реализиране на електронни гласувания, са именно заради това, че кода не е бил отворен, някой открил такава дупка в рамките на гласуването и че съответно за гласуването го коментира. Има един вид проблеми, така нещите Zero Day Vulnerabilities, които нямаха да бъдат избегнати. Тоест нещо се случва, някой открива някаква дупка в сигурността и тя е там. Но това е де-факто просто мажорно обстоятелство. Това се случва сравнително рядко при такива системи. И за такива случаи е важно да има процедура по прекратяване. Тоест в момента, в който се разбере, че, например, хардбит се е случил и той засяга, хардбит е известен такъв бък от доста близко до Google, разбира се, на следващия ден комисията казва, съжаляваме, техническите предпоставки в момента са нарушени, имате това да гласувате на хартия. Тези процедури са много важни. И почти последния ми смет е, често задавате въпроси, няма да може никой да промени резултата централизирано, както казвам, има опции за разпределение на много сървъри, за оставяне на следа. По-контролирания и купен вод не е по-лесен. 100% сигурна система наистина няма, но има 99,9% сигурна система, за останалия 1% имаме процедури, които между другото
Ако имахме и прилагахме при хартияния вод, защото хартияния вод, да кажем, е доста по-99,9%, и се случват такива нарушения на целостта на протоколи, на верността на протоколи и така нататък. И има процедури за прекратяването, просто никога не се използват. При електронната система обаче има възможността да се използват, защото са глобални. И как всеки може да бъде сигурен в процеса, кодът е отворен и всеки може да провери. Само две важни принципни забележки, какво да има закона. Има два варианта. Един закон запишем конкретна технология, в момента са много отстъпки, които се извършват. Има и друг вариант да запишем принципни изисквания към реализацията. И аз мятам, че второто е по-добре, защото ако запишем принципните изисквания, които в момента и научния свят се обединим, че това са изискванията към системи за електронни гласуване, за да бъдат те наистина да имаме доверие в тях, то ние решим на конкретна система. Ние казваме, това са нашите изисквания в момента, в който се появи, когато направим такава система и тя отговаря на тези законови изисквания, тогава имаме електронни гласуване. Ако някоя система не отговаря на изискванията, поставяме, аз съм първият, който да кажа, че тя не е отговаря. И последно, за да кажем, че да вземем нещата на сериозно, изборната сигурност е национална сигурност и затова трябва да гледаме за това много сериозно. Благодаря на господин Божанов, изключително.